това не позволи на Гоцев да уплътни блокадата и даде възможност на Цветанов да използва тази пролука. Тодор Скримов, троен бокс срещу него. Още едно контранападение и отново топка за Цветелин Цветанов. Ето го шанса за сините в това разиграване. Тодор Скримов. Топката пада извън полето и 10-9. Линия Люцканов в 4, дали пък при тези обстоятелства Пайп с Скримов беше вариант. Този път Скримов, т.е. този път Палев рискува и слага край на първата част. 25-19. Действие на Петко Петков, което беше съвсем целенасочено. Съдиите може би не го видяха, не го забелязаха или може би не беше така. Бъчваров на сервис. Допуска грешка, така приключва и втория гейм. Отново в полза на Левски. 25-19, 25-16. Палев играе почти перфектно днес. Престъпване на Георги Бъчваров. Не се получи комбинацията в центъра. Двубоя приключва 25-12. Левски подходи много сериозно, професионално, с правилното отношение към срещата. Тодор Скримов все пак. Човека, който отново донесе най-много точки за Левски. MVP на двубоя.